и господа, вие не случайно сте избрали Звездно вариете, защото на сцената ще видите Христо Петков или шоу Кристи. Христо Петков, който използва футболната топка, но предимно за рекорди. Здравей! Добре вечер!
Много ми е приятно, виждам, че си малко уморен. Исках да те питам, кои твои постижения са така достойни за книгата на Гинес, според теб? Ами аз имам 5 постижения за Гинес. Едното е 6 км жонглирайки само с глава. Трудно ти я виждам. Моля ви, разберете го. Другото е 22 000 удара само с глава за 2 часа нон-стоп. 22 000 удара. Боже господи, това дори не мога да си го представя. Вярно ли, че за разлика от отбора на Левски, ти имаш само добри спомени от Ливърпул? Да, вярно. Аз бях 2 години в Англия, там съм играл на мачове на Ливърпул, където бях VIP гости и им подаряха по няколко екипа. Това е страхотно. Все пак, ти си един от малкото футболисти, нали? Е, като изключим големите звезди, които с това се занимават. Знам, че си ерген. Знам също и нещо друго. Нещо свързано с Анджелина Джоли. Какво ще кажеш по въпроса? С нея бяхме на едно шоу за BBC, едно матчът на деня, което най-голямото футболно шоу в Англия се провежда 4 дена в NEC Бирмингам. Там бях и с Том Джонс, и с Емил Хески, и Бекъм, Симън, Ширер, Майкъл Оуен. Рекламирах я в екипа на националния отбор на Англия, новия. И когато тя влезе с облеканата, аз там загрявах бакстейджа на BBC. И просто трябваше да играя след нея. И тя каза, ще остана да гледам специално твоето шоу. И след като ми свърши номера, дойде при мене, целунах ми се, разминих ми си автографи и има покани на други участия в цяла Англия. Е, това се казва истински късметлия. Размечтал ли си да бележиш истински голове като един футболист? Колкото разбрах от това, което ми каза, ти си го правил вече. Аз съм правил толкова красиви голове, които много малко хора са ги виждали от Бургас само. Много жалко, наистина. Има ли някакъв начин да ги видим и ние? Има, ако някой отбор ми предложи добра оферта. След няколко мача ще видим много красиви голове, такива, които ни са правени. Желая ти наистина много успехи, да не ме забравиш. Защото се надявам да ме поканиш, когато отбелязваш следващия си рекорд. Много бих искала аз да го отбележа. С удоволствие.